Здравейте, скъпи зрители! Не са зрители. Здравейте! Оставяш само на мен да ще говоря. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли с тази вечерното шоу на Светлана и Батилко. Или в канала ни голямата малка Светлана. Чакай сега, ти защо продължаваш да е много... Па! Ха-та-та-та-та! Майко. Не знам, по-трудно отколкото си мисля. Два, три. Окей, може ли просто да нямаме интро и... Здравейте, скъпи приятели! Това е Илко. Това е Светлето. Добре дошли в нашето първо съвместно видео. Бебе! Най-после набрахме смелост да ви представим нещо. Знаем, че може би няма да е перфектно, но така или иначе за себе си съм казала... Извинявай, ще бъде перфектно, аз съм в него. Това, което Светлето иска да каже с толкова много думи, започнахме да си снимаме канала и да ви пренасяме в нашия свят. Като първо видео ще ви пренесем в... Озана! Мястото, където лично аз, след като излезнах по майчинство, прекарвам по-голяма част от своето време. И новогодишните, коледно-новогодишните празници на 2019 година. Хората дали знаят какво е Озана. Озана е една местност в центъра на България. Ще видите сега на картата. Намира се на 17 км в Габровския Балкан, тъй като аз съм от Габрово. От малка прекарвам ваканциите, а сега и по майчинство, времето ми тук на чист въздух след природата. Кое е толкова смешно? Доскучава и това, което казваш, и затова реших да си правя физиономия в камерата. Както и да е. Решихме да ви пренесем в обстановката покрай посрещането на коледно-новогодишните празници, тъй като в кадрите ще може да видите част от нашето семейство, наши много близки приятели, част от музиката ни и начина, по който всъщност обичаме да прекарваме своето време. А ще може да видите и подаръците, които си направихме. Нали така? Първо, бийте един лайк, ако сте го харесали. Тук има камбанка, джудженци, какво ли е, точно не знаем. Да, и второто нещо е, ако искате, споделете с нас как сте прекарали вие вашите коледно-новогодишни празници, какво ви донесе Дядо Коледа. И така, какви подаръци си разменихме с господин Шивачев? Светлето ще ви разкаже за подаръците, една от най-приятните части около коледно-новогодишните празници, а аз ще ви призная, че бях съществен и изненадан, че докато аз си живея спокойно живота, нашата девойка се разхожда с една камера и прави разни изненади. За какво става дума? Вижте в следващите кадри. Ето ни и нас, вече сме навън и току-що свършихме най-важната задача, а именно да купим подарък на Илко за Коледа, който ще пристигне по-рано, защото му взех билети за спектакъла на клуб НЛО. Той много ги харесва и аз много ги харесвам. Всъщност даже когато ни е криво, понякога си пускаме техни песни вкъщи, започваме да се забавляваме, да пеем, да танцуваме. Знаете колко са забавни текстовете и изобщо те създават едно страхотно настроение. Завиждам Илко, че ще гледа такива велики актьори утре, че ще слуша прекрасната музика на Стефан Димитров. Мисля, че повечето песни всъщност са по негова музика, които ще се чуят на спектакъла на НЛО. Същевременно Мия спи и искам да се възползвам от този така приятен момент за мен, да си свърша другите задачи, защото наистина имам много малко време до нашето заминаване. Между другото, като сме на тематика концерти, изненади и така нататък, мога да ви споделя, така или иначе първо ще се опознаваме чрез този канал, че едно от нещата, които аз най-много обичам да правя за подарък, особено на Илко, са точно такива някакви преживявания, свързани с концерти или нещо, което наистина може да му остане за спомен. За рождения ден му подарих концерт за Deep Purple. Беше невероятно. Просто препоръчвам ви това име, доколкото знам, последното турне, което е започнало още преди няколко години, обаче е толкова успешно, че те са решили да го продължат. Тези хора с годините стават по-добри и наистина звучат по-добре, отколкото на запис.
За баща ми пък, който имаше рожден ден преди около месец, подарих билети за концерт на Любе. Концерта на Любе и концерта на Deep Purple съвпаднаха. За някой това може да е много лесен избор, да изберат едната музика пред другата, но честно да ви кажа, за мен беше много трудно, защото наравно с рок музиката аз много харесвам и руска музика и исках да отида и на двата концерта, обаче нямах възможност, защото специално в София те бяха на една и съща дата. Все пак избрах да отида на Deep Purple, защото Любе бях слушала преди няколко години. И така, потегляме доста по-късно, отколкото искахме, в час пик, но всичко е точно, все пак отиваме да празнуваме коледните празници, слушаме БГ радио и любимия ни Стефан Вълдобрев. Така че всичко е 6, нали, Илко? И обичайните заподозрени. Разбира се. За къде без тях? Ако някой ден мога да се видя с тях на живо, се запозная, ще бъда много щастлив. Дано да гледат това. Защото някога. аз обичам да правя такъв стил музика, само че обикновено само кучета вкъщи я слуша. Ние нямаме куче, какво лъжеш. Но то почина. Стига бе. Наистина ли го каза това нещо сега? Надявам се, че не от моите песни. Вау. Между другото... наистина като бех. Между другото, все още не познавате хумора на Илко, но той е един път. Така че ще свикнете. Между другото, хумора му е точно като за песните на Стефан Вълдобрев. Той трябва да е новото попълнение. Точно като да го чуете веднъж и повече да не искате да го чуете. Е, това е. Айде, хо-хо или както там се пее. Усили малко. Ха-ха-ха-ха. Обикаляме града за лепило за брада. Здравейте, започваме да украсяваме коледната ни ЛХ с мама Емия. Тук горе на Лозана с У в центъра на България, където ние всяка нова година прекарваме с семейството на Светла. Това е един специален гост, с който ще участва в нашото клипче, за така заповядайте тук. Още мъничко кадър. Ето това е господин Дядо Коледа или Мартин Костадинов, както ви знаете. Истинското име на Дядо Коледа. Няма да ми се пазиш. Мартин и още няколко прекрасни хора, с които ще ви запознаем. Малко по-късно. Това е Денис, който всяка година се връща от Германия специално за коледните празници. Не, много песен. Мисля, че после ще бъде... Това най-наче отива в интернет това. Сериозно? Да, да знаеш, че ще бъдеш... Супер звезда. Така стана. Какво прави с краканаща? Нещо уникално. Това е баница с боб. Аз никога не съм опитвала, но изглежда много вкусно и няма търпение. Опитам. Разбира се, най-вълнуващият момент от вечерта за всички деца
беше пристигането на дядо Коледа. За слушалите през годината той донесе много подаръци. На колко години ти стана вече? Направо си преисторил петилетката. Кой ще пее песен, вече не знае. А най-вълнуващият момент за нас като родители беше първата осъзната среща на Мия с дядо Коледа. Малко се стресна от брадата му, но когато я помолих да го поздрави с един танц, тя направо превзе дансинга. На тати момичето. Браво! Браво на малката Мия! Дядо Коледа остана много доволен, а Мия заслужено получи своя подарък. А за доброто настроение на малки и големи си погрижиха невероятната Ваня Костова и талантливия й син Боян Михайлов. Междувременно, танца на Мия стана вайрал, а пък мама не пропусна да вратне едно хорце. Дигнахме на здравица за старата любов. И за първите трепети на младите сърца. Наложи се тати да преглътне, че не беше единственият кавалер на Мия за вечерта. Но няма значение. Важното е да има... и тя да ни завърти главата. За приятелите какво да кажем? Без тях не можем. В живота и на сцената. Именно с нашите приятели посвирихме и попяхме през празничните вечери. С нашата група Светлана и Рефрейн. С любимия ни Юлиан Янев, при когото записваме нашата музика. С българската Уитни Хюстън. И с годеница на господин Янев Христина Нейкова. Или просто две на ум. С мой любим сценичен партньор Мартин Костадинов. И докато се усетим, новата година дойде. За вас къде го е подготвил празнични илюминации, нали? А ето го и човекът с най-перфектния звук. Диджей Цецо! Така бляскаво посрещнахме новата година. А какво стана с нашите подаръци? Сега кажи, доволен ли остана от концерта, как си изкара, кого взе и така нататък? Останах много изненадан от този подарък, Светле. Много ти благодаря. В същото време отидох с моя приятел Юрен, един приятел от детството. КУПНЛО са ми любимци, винаги са били. Като цяло беше страхотен концерта. Много ви благодаря. Ако някой от тези прекрасни актьори, хора, които го организираха, гледат това видео, благодаря ви КУПНЛО, благодаря ви спомена за КУПНЛО и за вас като актьори, като хора, като българи, ще остане винаги и аз ще го нося винаги с мене. Така, чувствахме се, дай се да отворим по една пира. Сега искам да ви споделя какво получих и аз за подарък от Илко. Може да видите в следващите кадри. Не мислих да снимам толкова късно вечерта, но ето Илко каква изненада ми спретна.
Уж сме си разменили възглавниците и усещам ето това нещо, опаковано. Отварям и виждам книгата на Жоро Мамале. Перфектен отговор на моя подарък. Отварям аз. И да, действително си имам автограф, което е страхотно. Обаче тук забелязва нещо. Опа! Ето тези билетчета. Ивенти. И какво се крие вътре? О, кис! Еми уникално е, не съм ходила на кис. Това май ме е прощалното турне. Супер! Много благодаря, страхотен подарък. Не очаквах наистина. Това не знам дали е зов за целувка или просто да отида на едни рок динозаври да видя, който и от двата варианта ме устройва, особено втория. И аз много се надявам, че всъщност в този канал през 2020 ще може да ви пренесем с нас на много хубави концерти в и извън България. Това наистина би било сбъдната мечта. За финал, с тези прекрасни хора и музиканти се завладявахме страхотно в вечерите между Коледа и Нова година. Превърнахме работата в песен, както биха казали някои, и посрещахме новата година по един прекрасен начин. Искаме да ви пожелаем да сте живи, да сте здрави, много успех, късмет, берекет, плодородна година. Гонете си целите, мечтите и, Светле, по отношение на целите и мечтите. По отношение на целите и мечтите пожелавам на всички, освен да мечтаят смело, да действат. Защото една мечта без действие, колкото и дори да е нещо мъничко, нещо елементарно, трябва да започнем да го правим днес, да го правим сега. Както ние решихме да снимаме най-после първото си видео след 2 годишни чудеси. За всичко това ще ви разкажа в някой друг епизод на нашия канал. Благодарим ви, че изгледахте това видео до края. Ако ви е харесало, може да оставите един лайк, да се абонирате за нашия канал. Първо ще качваме съдържание, което се надяваме да ви харесва. И не забравяйте да споделите как прекарахте вие вашите пратеници долу в коментарите. Или ако имате някакви други идеи или нещо, което искате да видите от нас. Ако имате идеи какви видеа да правим за бъдеще, ще бъдем много благодарни също да ни споделите и да кажете всъщност какво ви се гледа. Това е Илко. Това е Светлето. До следващия път. Чао! Auf Wiedersehen!